Много хора се страхуват, че техните дигитални транзакции вече няма да са видими само за тяхната банка и за търговеца, от който купуват нещо, а също и за Европейската централна банка. Тъй като тези данни ще се съхраняват в така наречената блокчейн технология. Казва се, че ще се използват само тези лични данни, които са необходими за спазването на европейски регулации, като например за борбата с пране с пари или за финансиране на тероризъм. За да се обработват данни за търговски цели, платежните доставчици ще трябва да получат изрично съгласие на потребителите. Важно е да знаем как точно ще изглеждат тези закони за борба с пране на пари. Колко ще са хлабави, колко ще са стрикни, защото опасенията, че Европейската централна банка и Европейския съюз рано или късно ще злоупотребят с тази власт, са напълно легитимни, за да се управлява повече контрол върху гражданите, за да се следят транзакциите или, например, да се ограничава или блокира неудобно поведение, например, зареждане на бензин над определено количество е възможно да бъде ограничено, или пък директно замразяване на сметките на неудобни хора. Дали това вече се е случвало? В Европейския съюз не. Но това се случи в Канада. В Канада по време на протестите срещу COVID, мерките бяха напълно подвластни на централната политика на правителството. А сметките на шофьорите на камиони бяха замразени. Тогава те не можеха да си купуват абсолютно нищо. Може да проследите новината в CNN. И въпреки това, уверенията, че няма да се злоупотреби с тази власт, не са достатъчни, защото не можем да бъдем привърженици на даване на все повече власт на Европейската централна банка, защото тя така или иначе вече има прекалено много власт. Шефката на Европейската централна банка, Кристин Лагард, в интервю за финансова медия, казва, че дигиталното евро няма да бъде напълно анонимно. А се твърди, че то ще е напълно равно на парите в брой. Тоест няма да бъде напълно анонимно, няма да е като парите в брой. Казва, че Европейската централна банка не може да вижда как хората използват дигиталното евро, но банките ще имат достъп до тази информация, защото системата ги използва, за да снабдяват с дигитално евро. Тоест банките ще анализират тези данни и ще споделят с други потребители на дигитална централна банкова валута. Дават се много обещания, че Европейската централна банка няма да има достъп. Но е факт, че дигиталното евро ще работи чрез блокчейн и по този начин ще може да се проследи дори години по-късно кой, колко и за какво е харчил. Ще може много ясно да се види, ако някой реши колко често, къде, какво сте си купували.